Здравейте, аз снимам една удивителна игра, казва се Simpson. И ще снимам за втори път. Не мога да изтрия първата запечатка, затова почвам нова. И аз играя. И ще изпълням само 2 мисии и ще приключваме, защото се съберем много. Само да видя настройките, същите ли са как ги направя. Така. И да, същите са. Ай. Ай, бързо. Бързо. Първо ще си обера монетките си. Ля. Бързо. И аз направо обирам монети. Защото наново ли ти почна? Да, аз това почна, бе. Изчакай, когато стигнеш до жената, няма да почне едновременно. Това не знам защо е бавно. Тръкиня. Ти къде си? До жената ли си вече? Какво? До жената ли си вече? Аз сега ще минавам мисията. Ай! Ма аз съм на колата вече. На колата? Да, почнах да я карам. Аз искам да изпълнявам мисията. Тръкиня съм, тръкинята. Аз не се. С запал, тъпъл. Може да си го настроиш и ти да ти е сейв, да ти е по-удобно. Да. По-леко е! Вече е на първата мисия. Колко бързо мина е! Те са лесни. Аз ги нямам по-бавно, да е интересно. С запър, тъпър. Ще ме зариби тая игра. Мен ме зариби веднага като почнах да игра. Минах третата мисия и веднага. Мисия. Mission complete. Чай само да си взема монетката. И кеф ще си го убера. Уиii! Така мля са пиш. Може да. Ти обра ли отгоре на магазина, има още? Аз ги обрах. Колко бързо го правиш ти? Оле, да идиш към заден дрифт направих на задна. Да бах назад и аз знаеш как съм добър ако дам назад с дрифтовете. То така много лесно се правят дрифтове, обаче. Аз почвам втората мисия. И да ви посъветвам, отидете на Options, веднага като почнете да играете контрол и каквото не ви е удобно, гледайте различните контроли и почвате да ги правите. Аз така направих. И така, къде го знам докато да направя. Миналата сейвка имах по-малко парички, сега имам повече. Сега в 10 минути състезавам с като такси. Да, знам, това до твоята къща, точно до колата, където си я паркирал, има нещо като човече, нещо такова.
И то е такова. Ти си го цъкнал и почнало състезание. Аз няма да играя. Не, така ми е мисията. Да, то верно. Да, аз обърках. Тряс. Аре, аз почнах на заден да карам и обърнах напред. После ще пратя клипчета. Да, то тръгна преди мене, нали? Нали? Ма блъсна и една кола, нали? Нали? То е много честно така. Да се блъскаме, то е хипер честно. Ай, сега хубаво ли е като те блъсна? Минах втората мисия. Аз го запомних. Терена, по който трябва да минам, един бус ма блъсна и то сега ще ме настигне. Аз назад ще карам до къщата ми. Тя влиза с поход. И готово. Аз назад карам до къщата. На баща в момента е 6 минути да съм. Ого, каква ми е отпредък колата. Как съм я блъска. И майна не може да ми затворят вратите. И моите. Хипер яка е. Мен ма зареби. Трябва да намеря някакъв ключ. Такъв гайчен. За да се правя колата. Ето го. Ето го и моя гайчен ключ. Колата е направена. Тън. И моята. Аз нова блъснах, ама на нея още нищо. Това гледам да се я паркирам. Аз вече я паркирах. И без да се блъскам, леко я отрасках. Така е лекичко. Така се правят много яки дрифти. Дали може да се крадат добити коли? Може да се качваш. Той се мене. Тя мисията сме изпълнила. Аз ще се сейфвам. Не, ще се сейфвам. Сейф. Тук се сейфвам. Омага, мога да се сейфна върху предишната сейфка, като на GTI-ката. Да. И значи не е готово. Имам 34 парички. Това и още една да изпълним, че се изпълнят мисийки. Да се свършва. Да се свършва с клипчето. Той е Иван да има късмет да ми звъни. Ще ми прибе цялата работа. Чакай бе, брат, аз къде тръгнах с колата, а пъти с ми съседа, брат. Чай тук да се паркирам. Стои някой. Сега и въпроси ли ще питам, Те ли е срам, Качвам се. Още хора се приобличам, така ли? Третата изпълнил ли се? Има ми време! Как не го е срамвай? Чакай.
За него. What the? Как дрифтваме, брат, трябва да видиш. Види, сега. Оф, много ги мразя тия мисии за време, бе. Сега какво се връщам? О, сега ще се състезавам и с такси май. Не съм сигурен. Мамай. Както се говори, бе. Чакай, бе, не бягай. Бах ти дебиля. Бързо. Алеле. Газ, хич не ми пука, че съм та пригазил газ. Ти ли си на времето? Аз съм за времето. Да, третата мисия, хипертъпа. И ето го столчето. Ти вече взе ли го столчето? Колко дана. Аз го взех второто. Сега взех второто столче. Аз вече превършвам мисията. Де знаеш, мога да има много. Какво? Абе, много е завъртяна тази мисия, аз съм метнах през стъкло, брат. О, сериозно ли? Чай по-бързо да стане. Вместо да се хатя. Аз взех един бутуш. Ти миналя? Да, давно. Той ми така, понеже няма... Аз не мога. И готово. Моля ти се, това да е мисията. Това е мисията. И колата май ми изчезнала. Да. А, не тук. Аз не знам, кой ще е за другата мисия? Аз пък не сега препръщам мисията. Маля, но детенци като го смачках и то стана и почна да ме гледа. Сигурно се е помислил, какъв шофьор си ти, бе? И те, ай преди да свърши от те. Ай сейфвам се. Аре, бе. Аре, бе, не мога да се сейфвам. Така. И дано да ви е харесало. Абонирайте се, дайте положителен мод за клипа. Ще е написано в описанието новата ни страница в Фейсбука, защото сега ще я правя по-зле. И дано ви е харесало. Чао!